Здравейте, аз съм Маркизо, това е третия епизод на Amnesia The Dark Descent. И сега е време да търсим... Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow. Така е, това е което го четох по-отгоре, че това ще ги затвори. Обзор да не ме чуе, не говоря даже. Значи в предното видео тръгнах да говоря за нещо, но така не се изказах. Основно защо правя клиповете. Не се надявам някой да ги гледа. Защото едва ли ще случи, защото в днешно време много малко хора са запалени, поне в България, на тема хорор игри, или още по-малко хора искат да ги гледат. Така че искаме за фън, качваме за фън и така. Сега... Айде бе, няма ли химикали, бе? Пак има нещо, което изпускам. Tinderbox. Tinderbox навсякъде. Tinderbox навсякъде, а никъде няма химикали. Оп! Орпимент, добре. Tinderbox. Колко Tinderbox имаме вече? 26. Ей! Що пиеш, бе? Лоло. Пиян съм. Пиян съм. Тарадарада. Много се филм се пръсва. Много беше добре да се... Добре се пръснахме. Добре. Айде, прави се. Айде. Само че ще ми се свърши олиото, трябва да подаря малко. Айде бе, приятел бе, айде бе, сести се малко, така. Айде, трябва да по-добре си ничема как да стане. Така, продължаваме, значи... Взели сме два химикала, Cuprite и Orpiment. Тука има нещо. Има дружки. Така. Тука бях. И тука бях. Нали? Да, и тука бях. Тука дойдох. Там. Разчувам чувство, че изпускам нещо. Ето какво изпускам! Добре. Това ли беше? Добре, приятел, мерси много. Скарам я къл и това беше добре, окей. Мене ме е страх, това не беше нищо. Да, защото съм смел. Ти оборите за хостука. Леле. Оп. Добро утро, слънчице.
Пак сме пияни, окей. Добре, спокойно, спокойно. Айде, свести се малко, бе, леле. Интересното е, че има дилей на мишката, което не ми помага особено. 3. Нещо ми бяга. Сега? Тихо. Бам. Добре, това са. Как пада? Добре, дали няма нещо друго? Не. Това е изхода. Айде. Браво. То. Това си е като Sanity Potion. Тихо. Тихо. Сезам, отвори се. What's happening? Oh, it feels like my chest is going to burst. My God! Wilhelm, do something! Дръпчета. Бен дръпчета. Except we're not getting Добре. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Така. Пихте венце. Сега ще ревете. Какъв е живота, приятелчета? Ето. Я, чакай тук. Погледаме първо, че... Мисля, че ще има нещо огниво. Добре, всичко е чест. Онче, ще ми върна, че рибаш такова место. Името ми е Вилхем. От къщата Герих. Това с последните ми думи, признанието ми и изпитанието. Преди 2 години бях призован в замъка Брененбург. Като аристокрацията, спрямо която бях любопитен. Какво се случва с нещо там? Не мога да занимавам да превеждам. Тази вечер Боро ме покани да пием вино. Така започна и наказанието за нашите грехове. Така. Значи явно си е платил за простите, които е направил. Тук има ли оля, бе? Има оля, бе. Не има оля. Добре. И сега значи отиваме да правим химикали. Така, значи продължаваме. Сега ще правим химикали. Или по-точно с тези химикали ще правим фойерверк. Пак ли ти, бе? Пак се. Тука. Малко ти. Безопасно е, не боли. Така ми харесва, добре. It became impossible to avoid. The commotion in the streets begged for his attention. As he opened the shutters, the French soldiers opened fire on 2 young men fighting back. Their voices were silenced in a haze of gun smoke. Тук съм играл Counter-Strike, ще пробваме нещо. О, не!
Добре, не мисля, че за момент ще ми трябва фенерчето. Точно лампата. Това куку. Окей. Така, сега ще си играме на химикали. На химия. Там. Ооо, спокойно. Неко главоболие, пък ще изперколяса му е. Добре. Чи. Тук ли си мръсник, а? Тук ли си? Това зомби там, само то си знае. Добре, няма значение. И сега се започва. Бърнар след това. Окей. Сега започвам. И как го фана? Фарверки. Как го видях? Добре, защо нямам олио? Нафта, мед, бензин. Газ. Mementos. The stairs have collapsed. Find a way to climb back up. Значи трябва да намерим начин да се качиме горе. Уху! Това няма как да свърши работа. Ще правим стълбица. Всичко е под контрол. Добре, продължаваме. Сега трябва да отидем да... Сконцално. He sat down by the Casbah wall, gasping for air. Sweet powers from... Мамка му, какво става тука? Лудница. Добре, продължаваме. Япани! Няма как да ни изим. Жив съм, шулема. Добре, няма проблеми, продължаваме. Готово. Значи аз не отидох на едно място отзад, което мисля, че ще е от значение, затова ще се върна сега. Изуми го. И исках да кажа... Не, аз вече си изразих за видеото. Добре, всичко е 6, окей. Браво, сега па не мога да се върна, мерси много. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason? For the darkness, that is. Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Добре. Това беше третия епизод от Amnesia The Dark Descent. Аз съм Маркизо. Мерси за гледането и ще се чуем, ще се видим следващия път. Довиждане.